Баба Дила Диловска е на 86 години от врачанското село Търнава. Тя е преподавател в периода от 1950 до 1986 година. Сменила е няколко учебни заведения, а в последните години от нейната кариера е била и директор. Другарката Диловска с възмущение разказа за днешното образование и плануваните реформи. Разговорът ни започна с произведенията, към които учениците са проявявали най-голям интерес в миналото. Най-голям интерес проявяваха към Вазов, към Епопея на забравените, към Елин Пелин, към Смирненски, към Вапцаров, народните песни, народните приказки и се чудя се сега. Какво може да направят и какви са тия щуротии, дето ги правят? Нашата система през онова време беше най-прогресивната. Нашите ученици и сега печелят първенства. Какво има да се прави ново? Защо трябва турското робство да се сравнява с османско присъствие? Та яничарите беха наши деца. Яничарите убиваха, нали? Имаше филм. Имаше много неща. Имаше Пътят към София. Имаше филми, които отразяваха отношението на турците към нас. Независимо от това, че това не са тия турци, дето са при нас. Това са, деца вика, османски турци. Но защо трябва да се измени историята? Историята си е история. Тя си остава като вечна история. И сега, защо махват? Аз не знам точно кои произведения махнат. Към това, което го има, да прибавят некой час или да съкратат некой час от произведенията и да вмъкнат и новите писатели. Какво им пречи? Аз, доколкото си спомням, Николай Лилиев го не предпочитаха, защото беше така наречения индивидуалист. От него нямаше произведение. И ми се струва, че тая реформа, дето я правят, сега като слушам материал от 7-ми клас да го свалят в 5-ти клас, това е безобразие. Какво може да стане, когато имат 3 учебника и учителя да подбере по кой учебник да работи? Това е безобразие. Просветната работа трябва да бъде единна, с една история, с една география, с един български. Как може така да се работи? Това решение, дето го взеха от 6 години да бъдат в 1-ви клас, не е хубаво. Децата трябва да крепнат и като има предвид, че като завърши образованието си, няма какво да работи. Каква е файдата от това, че децата почват да учат от 6 години? Аз като ги гледам, носят чанти пълни с учебници. Чантата го е прегърбила, детето ходи прегърбено, за да не падне чантата, да не отиде возата с него. Какви са тия учебници? Ние също имахме тетрадки упражнителни, също имахме тетрадки за практика, имахме учебници, но в чантата всичко се побираше. Има много неща за оправяне. Просто сбъркаха. Сега, като гледам и тия деца, дето заминават за чужбина, са прави. Но, Андрей, ако ние бехме заминали за Русия, ако ние бехме заминали, нямаше да има България. Нямаше да има. Точно след последните сътресения в Министерство на образованието, кога според вас трябва да се изучава Паисиевата история славяно-българска, тъй като в момента тя е в 6-ти клас, а те искат да я преместят в 9-ти, когато ще може да бъде по-разбрана по-добре от учениците? За 6-ти клас е малко. Трябва да бъде, но 9-ти клас е късно. Когато се предава родна история, когато се предава Вазов, когато се предават тия нашите класици, трябва да се помене за история славяно-българска, за Софроний Врачански, защото това е нашия елит. А по ваше време, кога се е изучавала история славяно-българска? При нас в 8-ми клас не се изучаваше изобщо. Значи тя се е изучавала в гимназията. Вие казахте за турското робство и съвместното съжителство, както искат да го сменят.
А други текстове, които се предвижда да паднат от задължителната подготовка, са Бай Ганьо в банята на Алеко Константинов, Да бъде ден на Христо Смирненски и романът Граф Монте Кристо от Александър Дюма. Вие какво смятате за тях? Ами, Александър Дюма не е бил в прогимназията. За Бай Ганьо, че това не е лошо. Това е, как да ти кажа, това е новата зараждаща се буржуазия, която не знае приличие. Айде, нека да махнат Бай Ганьо, ма да не сегат на Вазов, да не сегат на Смирненски, на Вапцаров, на Елин Пелин. А смятате ли, че програмата на учениците по литература е препълнена и това ги демотивира? Все пак това е един от аргументите на Просветното министерство да премахне част от произведенията. Виж да ти кажа. Кого махва? Кого махва? Кои произведения махва? Произведенията са тия, до които са до сега. Ние сме ги довършили до края. Но сега студена ваканция, снежна ваканция, зимна ваканция и да се учи в събота. Събота не е проблем за учене. Това не е учене. Децата се прегърбиха, бе. За какво им са? По история 3 учебника. По география, да кажем, 3. Сега претендират и географи. Историци претендират. Българици претендират. Ами, сега не знам, той е министър, той каза, че е направил много. Бойко не беше прав, за да му каже, да го извика, да му направи бележка. Направо казва, търсете си. А вие като преподавател с голям опит, какъв съвет ще дадете на днешните учители, за да могат да задържат вниманието на учениците? Ами, единственото нещо и най-важно е да си готвят уроците. Така да създават интерес от децата. Да не поглеждат в учебника, когато си предава урока, да мислят учениците, защото разлика между учителя и ученика е, че учителът си учи урока преди ученика. Това е истинската разлика. Да търсят начини да имат връзка с децата, да ги уважават, да ги убедят да учат. Сега може да стане трудно, защото някога произведението се четеше, а сега никой нищо не чете. Сега ползват интернет и ползват таблети, разни работи и това не им помага. По цял ден седат тия деца, ще ги облъчи ток. А мислите ли, че проблема е само в образователната система или във вашите колеги? Не. Проблема е в семейството най-напред. Детето трябва да има първите 7 години. Да бъде научено на труд, на уважение. Семейството, обществеността. Сега кой как държи сега за възпитанието на ученици? Даже родителите не държат. Сега майки отиват да бият учителки. Ученици бият учителки. Кога ученик е течал да ме бие или да бие учителки тук преди демокрацията? Тук изобщо не е. Учителя е голема личност, но то си зависи от учител Андрей. Аз ти казвам, всеки свободен час аз бех от циганската махала. И довеждах ученик. И ти казвам, 10 дена като го доведа, той вече няма къде да се скрие и дойде. Нищо да не научи, за тройка ще изкара. Той може да не стане учител, може да не стане инженер, но един работник може да стане. Може да се разписва, да си взима парите, които му се полагат за труд. И е много важно, няма поведение. Не знам. Аз намирам не само мъхна на системата. Аз съм плескала. Нали? Аз не го крия, но не съм ги била. Да плеснеш едно дете е друго, да го биеш и да се отврати от теб е друго. И все пак са ме обичали и ме уважават. И сега ме уважават. И като срещна някой и рече, другарко, помниш ли кога ме би? Реко, пък кога съм те била, ти не помниш. Това е положението. Опуснахме тия 25 години, опусна обучението. Системата ни беше добра. И имаше резултати. Деца кандидатства в езикови гимназии.
завършваха висше образование. Сега всичко живо напусна България. Дали ще се върнат, не се знае. Останахме само ние старците, малко се работи и има известна доза мързел, а мързела е голем порок за човека.